Здравейте хора, днес с моят приятел сме Здрасти. в един елеватор. Сега ще слезаме на място. Долу в метро. Вау, колко хубаво вози. Колко хубаво. Оп. Нали? Сега ще видите метрото. Вау. Вау! Слезнахме на минусовия етаж. Сега, вижте, сега ще се качим на средния етаж. Вратите са уникално тихички. Нали? Това колело гумата ме колкото асансьора. Да, не е по-малка. Чувам метрото. Вау, Вау. колко бързо вози. Половин час. Ето сега се качваме в един асансьор. Най-новото. На Орона. На Аурора. Вече стигнахме на първи етаж. Втори. Оба. Вие само да видим. Уху. Ето. Не, това е моят приятел Мити. Мити ти е там. Митите. Митко пушката. Ние вече сме на петия етаж. Не е смешно. Тук има стъкла. Митко бе. Айде. На нуля. Стига бе. Кога стигнахме до третия? Рода са доста бързи. 6 човека максимум. Кълаче луксик. Митко. Ето. Четвърти. Уху! Така, ето, тази страна е пак дървена. Здравейте хора! С моят приятел Митко. Здрасти. Сме така, в асансьор. Ето, на Орона, най-хубавата марка за мен. И Лифтком след това. Ето. Ето, вижте какъв таван. Кабината е доста широка, има си стъкло. Ето. Малко си имаме двойници. Здравейте хора, още един асансьор. Този е доста як. Ще има и други в други блокове. Ето. Здрасти. Този път сме в втората най-хубава марка, Лифтком. Да, ето. 4 етажа блок. Ето. И сега, нека да видим какво има. Влез вътре. И дърва за огън.
Нека да слизаме. Да. Ето го моят приятел Митко. Колко пъти ще ме показваш? Това са различни клипчета. Аз всеки ден те показвам. Днеска е четвъртък. О, да. Ние не снимаме всеки ден. Митко, виждаш се. Да, асансьор е много готин. Съвсем тихичък. Да, и ние с Митко. Ето, пак ще има клипчета. Нали, разбира се. Хора, днес ще се качим в още един. Ето. Ето. Много е як. Да. Днес е петък. Да. Вижте. Вижте. Ето, таблото. Да, як е асансьора. Да, ето ни, с Митко. Ние с Митко сме помежду другото в един клас, ако не знаете. И в училище има асансьор, обаче него не дадат да се ползва. За жалост. Иначе ако може, щяхме да го снимаме и него. Да. Дай да предложим на някакви строители на фирми и за мен 0,5. Най-доброто качество. Нали, сега не е със сигурност по-добре от Lift.com или от Урона, ама може би на 5-6 място от марката за асансьор става. Чакайте от събота на асансьор. Здравейте хора, ето ни пак с Митко. Събота е. Вижте какъв луксозен телевизор. Я пак да направим тази магия. Ей, чакай, че ние на четвърти. Whooping. Is the floor. Хайде надолу. Хайде надолу. Луксинг. Така пак ще правим този трик. Лувките на които точно име. Виждате.